Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Гидиков се интересува от това дали аз имам любимо трасе във Формула 1, кое е то и кои класически писти като Хокенхайм заслужават да се върнат в календара. Някакви допълнителни спомени, интересна информация за класически трасета от Формула 1. Честно да ви кажа, аз нямам любима писта или любима Гранд При като нещо много, много специално. Много пъти съм говорил с различни хора, на които съм казвал, че всяко едно състезание от Формула 1 си има своя чар, има си своята специфика и много трудно могат да се сравняват. Те се различават като място, на което се провежда, често пъти като конфигурация на пистата, като атмосфера, като достъп, като цени. Просто всяка надпревара си има своите добри и лоши страни. В крайна сметка, наистина ми е много трудно да отделя едно състезание от друго състезание. Примерно Монте Карло е наистина едно магично място, на което човек може да гледа Формула 1, но има страшно много негативни страни на състезанието. Достъп, цените, огромния наплив в определен момент от публика, от всевъзможни хора дошли от целия свят. Нали? Примерно е претоварено за някаква част от хората. Абу Даби, примерно, е едно разкошно място, доста по-далечно, много по-спокойно, много по-различно от останалите. Нали? Една вечерна Гранд При като на театър с страхотни концерти, които пък има още по-късно през нощта. Всяко състезание си е отделно. Нали? Класическите писти като СПА, все още с хора, които спят на палатки, с огромните тълпи от фенове, с кеновете бира и с стените, които изграждат около местата, в които спят. Нали? Това са си наистина едни магични места. Монца с италианските така тифози, хиляди стичащи се с часове преди да започне състезанието и след това, или Имола по същия начин. Така че за мен наистина е много трудно. Сега от класическите писти, коя да се върне във формулата, Хокенхайм е едно трасе, което винаги е било хубаво и според мен то има място във Формула 1. Знаете, че финансирането обаче е много трудно. Като някаква друга класика, Нюрбургринг няма как да бъде част от Формула 1 заради изискванията, които има Формула 1 към сигурност, към начин на настаняване на публиката и на гостите и всичко останало. Не е възможно. Те са изключително устарели съоръжения, много неотговарящи на изискванията, които има в момента за провеждане на състезанието. Ещорил, примерно, една също стара, хубава писта, абсолютно извън времето и пространството на модерната формула. Са ни боксове, които няма как да бъдат домакин на Формула 1 в момента. Самото трасе, то си прилича на Барселона, на прекрасно място е до Лисабон. Нали? Страхотно е, просто може да бъде домакин, но няма инфраструктурата, която е необходима за нещо подобно. Виждате какво става във Франция, където се завърна Пол Рикар. Пол Рикар също митично място, но то не може да поеме модерната Формула 1. Затова сега се говори за някакво редуване с някое друго състезание. Коя друга писта във Франция? Маникур. По същия начин, нали, тя е доста по-модерна в огромна част от съоръженията около пистата, но е абсолютно отдалечена от големи градове, от места, които биха били интересни за публиката извън самото състезание. И според мен няма да бъде също част от Формула 1 скоро. Не знам, те са безкрайно много пистите, на които е имало някога състезания и които в момента не са домакини. Золдер също е едно трасе до Брюксел, примерно, което е много интересно, много хубаво, но то е за по-нисък клас състезания. Няма възможност да поеме нещо като състезание от Формула 1. Така че за мен това, което в момента има, е този хубав микс между
класически интересни състезания и модерни трасета, които приемат формулата. Част от новите писти просто трябва да бъдат доизградени, трябва да се научат организаторите да поемат по-добре потоците от публика, защото имаше страхотни критики и към Джеда, и към Майами. Просто все още това са нови дестинации за Формула 1 и не всичко при тях е изчистено, но календара на формулата става все по-наситен, все по-голям, по-богат, но интереса от друга страна към спорта е толкова нарастващ, че дори е учудващо в някаква степен как изведнъж отново избухва така едно развитие на Формула 1, което мнозина не очакваха на фона на променящия се свят, отиването към електрически автомобили и така нататък. Но 2021 година за мен изигра страхотна роля този двубой в увеличаването на популярността. Плюс Netflix, плюс още някои други такива допълнителни развития, които наблюдаваме. Сега качествата на сайта, примерно formula1.com, нямат нищо общо с това, което беше по времето на Бърни. Американците по съвсем различен начин разглеждат спорта. Сега всички тези политики, които започват тепърва да се развиват, ограничаване на бюджета, говориме за ограничаване на пилотските заплати и всичко останало, трябва да го направят по-изравнен и естествено по-интересен, с повече възможности. За сега това не става, но мисля си, че перспективата е в тази посока. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.